За хора, сега ще отваряме пиратки. Започнал съм вече. Отворила съм едни силвър кракети. Ето ги, как изглеждат. Сега ще отворя да ви покажа как изглежда една пиратка. Ако има въобще, да, ето. Така ще ги отворим, за да не се разсипят. Един силвър кракет. Ето го. Прибираме го отново. Нека да закопчем дърбичката. Така. Отново. Сега нека да отворим петичките. Ето и как изглеждат. Може да видите, че сме ги взели от тук пише Tropic Fire. Така изглеждат. Нека да ги отворим. Това ми е половината техника за нова година, като се взема и другите пиратки там, където съм ги сложил. Ще снимам цяло видео направо. Чайте, че тук има малко буклуци. Отваряме петичките. Чакайте после да мога да ги затворя, така правим. И сега ще ви покажа как изглежда една петичка. Ето, толкова големи са. Искам да ви кажа, че ако петичката ви няма такова място, откъдето се пари, може да я изтръскате няколко пъти, докато не видите едно малко фитилче. Обаче не ви препоръчвам с това фитилче да гърмите тази пиратка, защото много бързо гърми. На 20 абоната ще направя скръшно видео. Няма да казвам какво, защото е тайна. И започваме към по-силните пиратки. Отваряме първо кафявите уиндоли, после отваряме червените. Чудя се да ги отворя ли или да не ги отворя, но мисля, че ще мога после да не ги разпилея. Отварям лека по лека, да не направя дефект на някоя пиратка. Хора, като цяло не ви препоръчвам да се вземате пиратки, защото е много опасно. С тези пиратки направо едва съм събирал пари и нещо съм едва съм накарвал мама да ми платя с пиратки. Затова така. Не да ми купува да я събирам парите. Сега ще ви покажа един Window. Ето как изглежда Window. Чакайте отново да го преберем. И сега отваряме червените Window. И аз до сега не съм ги пипал, не съм ги виждал, затова хора, това като цяло не съм всичките пиратки. Пишете долу в коментарите дали да направя видео, което да покажа как гърмя всички тези пиратки, но аз не издавам скръшното видео. То ще е подобно, но за сега е тайна. Трябва да стигнем 20 абоната и ще го кача. Ще ви дам един малък жокер, че не искам да снимам с GoPro, че ми е нужно GoPro и ще разберете. Така. Ето как изглеждат червените. Виждам, че с такъв по-розов фитил сигурно ще имат такова като черната вдовица. Така, махаме ги и тях и това са всичките пиратки, които си поръчах преди 2 дена и те дойдоха, но аз не успях да направя видео, защото имах много ангажименти. Затварям си отново всички пиратки, за да не ги разпилеем.
С тези пиратки искам да ви кажа да внимавате много, защото ако ги оставите на прекалено топло, някоя пиратка може да гръмне. И като цяло това е видеото и искам да ви кажа да се абонирате и да оставите по един лайк и коментари може да оставяте, за да може да развием този канал и да има повече бонуси. Ще има giveaway скоро, на който играе Car Parking. Ще мога да му дам кола или такива неща. И затова, хора, се абонирайте и поставяте лайк, коментирайте. Ако съберем около 20 коментара, правя giveaway. Чао от мен!